Скокът в цените на топлинната енергия и тока са в противоречие с закона, а действащата в момента наредба създавала предпоставки за нереално ценообразуване. С този мотив държавното обвинение започна проверка. Енергийните експерти обаче са на друго мнение. Не, не, но със сигурност са объркали адреса да търсят в КЕВР нещо нередно като пресмятане. Там няма субективни фактори и съм убеден, че ако трябва на 100% да бъдат включени всички компоненти, които зависят, т.е. зависят при определянето на цената, трябва да ви кажа, че цената трябваше да бъде дори по-висока. За промяна в наредбата алармира още преди дни омбудсмана. Трябва спешно да бъде променена наредба номер 5, според която цената на топлинната енергия се привежда в съответствие с цената на природния газ само веднъж в годината. Изминалият отоплителен сезон показа, че прогнозите на КЕВР очевидно не са верни, защото на практика има доста сериозно надплащане. От високите цени най-потърпевши са потребителите. Петко Ковачев е пенсионер и признава, че увеличението ще го затрудни. Това е най-болният въпрос, особено за нас пенсионерите. Естествено, че трябва да има да рефлектира върху някаква друга цена. Сега отива и на хляба и всичко как дават цените, отиват на всичко нагоре. В същото време служебният икономически министър обърна внимание, че трябва да се намалят вредните емисии. Нямаме време. Реално сме загубили от моя гледна точка 10 години. С всичките тези пеленета, дупки, не знам си какво още сме харчили огромни пари. Нашата базова мощност е проблема, което означава, че зимно време, през зимата, през нощта, е когато ни трябва ток. Едва през април на 2022 година се очаква понижение на цената на природния газ. На фона на това обаче експертите очакват ръст, макар и малък, в цените на горивата и хранителните стоки до дни.